На паркур Макдоналдс. Пала Чихма. Това е Пала. Да, моята сестра. Тук е моя батко Денката Про, мога да го последвате. Вие ме знаете. Ако го знаете, се абонирайте. А това съм аз, Яна Георгиева, която сега... Аз съм Роналд Макдоналд, ако някой види Роналд Макдоналд. Да, искам и аз си сменя скина, ако можем. Да, горе. Добре, няма значение, ще продължим. Да. Така, хора, в момента играем играта Макдоналдс нещо си. Макдоналдс паркур. Да, Макдоналдс Оби. Началото колко хубаво се получи. Да. Така, ето това е самия Макдоналдс Оби. Той е също много як. Ако някои хора не знаят... Ако някои хора не знаят, аз много обичам да играм Roblox. Преди не съм играла, като съм качвала 2023-та. Не съм играла толкова на Roblox, защото изобщо не съм играла. Нали тя ме чака или не? Кой? Ти. Аз. Знам дали да ме чакаш хората. Хора, всички играем заедно. Изчакайте ме. Добре, ми Играем видео, не може. Хора, буквално сега сме в някакъв свят с кетчуп с картофки. Докато мога да видя как се плува. Тук трябва да се плува колкото мога да видя. И бутона ми за игране е супер огромен, както мога да видите. Чакайте ме! Снимаме видео, не може. Така, в момента тук плуваме в някакво езеро от кетчуп и картофки. Трябва да стигнем. Имам 43 нива. Да, както може да видите, 6 нива от 43. Ами, хора, между другото, да ви кажа, гледайте ни видеята, защото скоро ще... Благодаря ви хора за 103 абонати. Между другото, хора, гледайте ми видеята, защото скоро ще имаме едно готино видео, което видео ще кача и какво ще стане, ще ви кажа сега. Хора, днеска ще изкарам... Пала, тихо бе! Така, бати изчакаме, защото се върнах без да искам да значи, още трябва да ходила. Добре, хора, ще трябва да изчакаме. Да, също така, хора, иска да ви кажа, че гледайте видеята, защото скоро ще има много интересно видео на Майнкрафт с него и с сестра ми Пала. Така че ще говорим. Да, и ще ви показваме нашите два сървъра. 4-5 сървъра. 4-5 сървъра, но аз мисля... Да, аз съм... Имам един с палатки, която тя не е включена. Да, но ще се включа, за да ви правя готини видеа. Така, в момента плува... Чакайте малко, хора. Нека чуем какво ще обясни Денката. Хора, искате ли да почнем поредица Майнкрафт? Да, ако искате и Fortnite Оцеляване. също така гледайте и Fortnite видеята му. Ако искате Майнкрафт оцеляване, тримата поредица Майнкрафт. Майнкрафт оцеляване, двамата. Да, и също така, хора, само да кажа нещо. Добре, чакай, че сестра иска да каже нещо. Да, кажи Пала. Добре, хора, гледайте, защото гледайте в неговия канал Fortnite, защото той качва видеа на Fortnite и са много готини. Затова ги... Аз не ги играя, Максим ги играе. И всички ги дигаме. Моят приятел. Да, той е братовчет. Добре, хора, извинете, което са слушалки. И ще правим много видеа заради вас. Да, ще правим видеа за вас. В момента сега сме на 10 лева. 11. Ние сме по-напред от тях. Аз не ви чакам. Не ни чакай. Добре, хора, извинете. Хора, между другото, който е със слушалки, съжалявам за звуците, които се издават, но звуците са на мама с ушилнята. Те просто са ужасни. Да, сестра ми се вживя, че снимаме видео и това е. Но иначе много си е готино. Ако така си намалим